Здравейте! Сега ще направим един клип какво е предизвикателството на Мини. Днес имаме много предизвикателства, като включиме и малко ефекти. Ще бъде много забавно в нашия профил на .bg. Ще ви обясня после. Сега ще ви покажа предизвикателството на Мини. Да го прочетем само минутка. Да. Това предизвикателство на Мини е как да си направиш по-добра пиеска с пръсти. Така, сега ще ви покажем пиеска с пръсти. Започваме. Има ли някой? Моля, гледайте къде съм. Или си отивам назад. Аз танцувам. Кой си ти? Я да ми говори с такъв тон. Аз съм готиния брат. Окей, щом си готиният. Аз си танцувам песка с пръсти. Аз пък мога да правя каквото искам да правя, да тренирам тенис. О, да. Тенисите са много готини. Бам! Да, но тенисът не е в моя стил. И какво ми пука, човече? Хората си имат проблеми. Но аз съм по-добра. Аз съм по-добра. Яра пау! Виж как съм добра. Аз казвам Мирел. Аз пък се казвам Джак Паркър. Брат. Виж са мене, колко съм готин, бат. Но виж сега, аз съм Мирел и не дей да се занимаваш с мен. Аз ли бе? Ей! Да, точно ти бе, ей! Я да се махам от тук, я ще се махам. И така приказката продължила с очилаткото Джони. Моля, гледайте очилаткото Джони, нашия очилатко. Аз съм очилаткото Джони. Как сте, приятели? Здравейте, аз съм единствения готин тук. Така, много ми е приятно. Аз трябва само, че да тръгвам. Чао! Здравейте пак отново! Аз съм Джони и ми е приятно. Приятно ми е да съм с вас. Вижте колко сме прилагатели. Но за сега свършва целият клип и ви казвам чао от мен и от всички други. Аз съм Мирел. Чао от мен, аз си тръгвам. Аз съм Мирел, аз Джак. Покланяме се, благодарим. И аз съм Джак Паркър. Благодаря. Чао! Довиждане от мен!